Положение на Стойчо Стоев в следващия кръг. Този жест на Козмин Лоци бе отправен към някой от скамейката на сините. Докато Иван Горанов пък няма да бъде на разположение за дербито с ЦСК. Пропадна един фен в тунела, след като щупи плексигласа. Много сериозна санкция ще отнесе и синия клуб заради тези действия на привържениците. Ескалира напрежението на стадион Васил Левски.